Юпикае. Venga ottame. Venga non andare con noi. Dove si può dare? Oh, my God, there. Buona praga. Аз още корен се завой комити. Някакво ми въртеш. Не, захапа го и вече не можа да го прави като минало само. То сега на лево на десет. Там е, там се Това не се вижда всеки ден. Гледай хубаво. Това не се вижда всеки ден. Аз само видях как тръгне, викам, ще му удари сега към шик, точно всички останали клипове, които съм гледал. И точно така и стана. Удари към шик и се заби тук. Боби, това не се вижда всеки ден. Не се вижда всеки ден. Не и тук. Да. Едно съм много състезания тук, ама такова. Карах ми зад него. Да бе, да, аз видях, че бяхте зад него. Аз си видях цялата ситуация, защото аз бях там. И аз сега се видях. Към Аз шик. точно бях една минута по-рано тук, вътре, за да взема стойки за Време измерване, това бачка ли? Не. всичко е долу на земята. Кое време измерване? Кое време измерване? Аз стоям да ти разкажа кое точно време. Не бе, питам да знам си, аз да съм специалист тук. Добре ли си? Което помня е масата и принтера върху главата. Добре ли си, бе?